Здравейте, аз съм си Юпи, тук съм с Хаберек И здрасти. и Данайк. Здрасти. Днес ще снимаме на епизод на Майнкрафт. Какво правиш, бе? И тук сега намерихме това място, но не снимахме как го правиме. И затова ето тук ще живеем за сега. И направихме и мина малко ето там. Там отгоре ни е терасата, нещо такова, така да го кажем. Макар че е малко нависоко, но сега ще ви покажа каква е. Дали? Само да не падне. Бега, бе! Какво? Бегам беше. Ти го сложи това, бе? Не! Аз имам 2 кала с това в моя латина. Много бе, аз съм вече долу. Ние скачваме нагоре. Ние сме вече. Аз си отивам в мината. Дебела. Но тъпото е, че имаме Ето само едно тук легло. стои, ще бъде нещо като тераса и ще наблюдаваме зомбитата. В следващия епизод започваме с зомбита. Ще направим тунел, дето отива нагоре и И там може ще това ни да е ни там. стане Да, като с наблюдател. стълби и за сега има залъхали стълби. Така да го кажа. И... Абе, Аз отивам бето в мината. добре. Значи, Тъпото е, че тук ще имаме- правим втори етаж. Тъпия гравел, бате. Значи така. И от тук ще скачваме нагоре. Тъпото е, че имаме само едно легло и двама трябва да лефнат за единия, може да се не спи. Но ние най-вероятно няма да спим. Не, Ние сме Да. нощни птици. Но не сме птици. птици. Пай сега, виж. Ще бил на планината. Охо, Без ще искам. бутна. Без искам това. Или го виждам, да. Я го свали от Къде? планината. Ей, там в мината, го да виждаш името. Я го свали от Не, бе. планината. Какво се шив го ударих? Глей го. Как? Стъкна там. Че и да намаля това, колко по-лесно се качвам. О, аз съм почти на върха. Вижте. Но аз бата трябва да се уреждам от начало. Побъщи. Нобаре. И значи така. Аз съм на върха. Аре да правим Титаник. Кой иска? Аз Аз щех Рискувах си живота. да отида. Виж, Съм долу. Илия, Кажи, Хаберек, Илията. идиота. аз съм от дупчицата. Значи, дайте да започваме. О, омага, виж. Там само едно. Едно. Там. Само едно място. Омага. О, Веско. О, здрасти. Си взе пак долу. Не! Не, пълса. Имам кирка. Значи, сега отиваме за дърво. Или най-вероятно в мината. Рискувам. Човек, аз ще скоча от тук. Yes. Аз от тук скачам от... Мале, Веско, скочих от най-горе. И аз скочих нагоре и оцелях. Ама Да, то- аз това- скочих от това там, е дете супер лесно. Титаника. Виж ли там, дете стърчи напред? Да, и аз точно там Аз скочих. оттам скочих, бата и Какво оцелих. щех да правя? Да стълби. Стълбите с скала съм само. Няма. Така ще хода да взема Типс. дърво, ще направя един меч. Аз мога да направя, ама нали, дървото ми е... Ма няма, що ти много. О! Кой направи тази дупка тук? Коя? Значи отивам да копам. Отивам да. Ще прави. Тук трябва някой да направи стълби. Аз имам 24 кала съм в мен. Дърво е. Тя се направи стълби точно Аз имам ето 4. до тук. Аз Ай, нямам точно, добре. между другото. Бях... Имам код, ама нямам точно още да направя. Аз имам пръчки. Какво е това? Тук почваме да копаме на квадрат. Да, тут. Имаш ли кирка? Имам, да. камък. Еми, ела. Ако имаш ли някой дърво? Също. Да. Ора, Две дърво. Трябва ни 4. ора. Еми, добре, да. Там в мината има ли крафтинг тейбъл? Да. Да, има в хода. Не в мене, бе. Вижте, бе, това. Еми, значи най-долу. Аз ще съвет. О, Трябва бачето, малко. имам айрон в мен 6. Най-вероятно ще ги използвам за 2 кирки, ама едва ли. Ще направим
3 меча тъкмо за Я сложи като крафтинг дигнем тейбъл. дификултите. Нави това Да, вате. служи го. Нави кирка, вате, защото Аз имам. Ей, не само напред ходи, брат, си вземеш кирка, аз ще... Не, аз имам. Да, съм Вземи, дал. аз Дай ми я ще- на мен. Покай ми я на мен. Аз ще събирам дърво, бате, Ево, за виж. втор човек. Аз имам 3 пръчки, ево. Да, 3 пръчки. Нали е нещо. Малко пак се е увляко в имат, Не, копането. сей мирен са. Докарай на мен кирката, че моите една изсущаване. Имам една ябълка. Ево. Нещо. Бе. Бе. Може да разберем какво значи. Един от Югио, нали се бият и му прави един капан, бате. И вика, Ево, Веско. Берек. Ама ти знаеш ли въобще какво означава това, хабер? Името му е Берек и той се смее. И вика, Берек. Демек Да. смее му се на името, защото нещо... Да го Да, направим 10 на 10. Кое Значи тази е пълна кирка или ти пълна кирка. Хабер. Не, това е тази, де ти ми даде. Аз купах малко с нещо, другото беше изхабено. Да, малко беше изхабено. Аз ти дал това. Добре, Аз имам 10 непреработено дърво. преработи го и се качи най-горе и почни да ограждаваш нещо, правиш кратинг тейбъл и чест направи голям, най-важно. Да. Да, ще го Дори направя. два големи. Аз ще може му да се чуби. дам да скидам. Добре, аз съм... Трябва ми... чакайте, има ли кратинг тейбъл тук долу някъде? Има тук горе, да го взема ли? Вземи го, ако можеш да го докажеш долу, ако не ще взема. Чупите тавана, обаче, защото си биеш главата от тея. Да, бе, Или да. ти Ама взема трябва ни още, нали, аз имам в момента такава, само в мен ще направя, ще довърши стълбите. Не, кой знае колко, ама ще ги довърши. Метни го, аз съм тук. Ево, Абе, ще дай. го сложим. Той го е тук точно до ъгъла, е там. Да, е тук точно. Оп. Там са. Какво може си кръвна Значи- каменна лопата? Какво крафна? Стълби. Не ще направя Да. стълби към къща по-бързо от мината. Имам 12 стълба. Хора, ако искате да направим нещо като наблюдателници и да си направим локове да цепим от там зомбата. Ние Е, за... все още. Татка щупи го. Това е така, те ги щупиме нагоре, колкото да може да минаваме. Хелпфман. Хилпфъм Да, се казва. да леги. Той Ето, ударих направих стълбички, хора. То не Там е са за- чест. Аз направих също стълби, аз сега ги Ма довършвам. не от мината нагоре. Да, аз. Добре, значи. Защото аз тук сега ги довършвам. Щупи тази стълба под теб. Китнана. Под теб, да. Тя, те ни трябват още 2. Имаш ли стълби? Аз Ще ни имам трябва една. още... Служи я... Да, там трябва ни още 2 стълби. Чай, аз ще събера кабелстоун и ще Ма направя. аз служих Не, бе, не, такива бе. стълби, бе, брат. Какви? Направих от кабелстоун. Добре, чакай, дай направи, само Имаме че врата. един път направи. Служи я, дай пълно скача догоре да ми Я излизам да правя диаманта. Да, диаманта, значи, то ние още няма. Ние още нямаме. Ние имаме айрон, нали? Ние имам 6. Хубаво го изпичи. Аз Да, ще трябва. Да, направо се качи. Ти тия, колко си направил, човек? Не знам. Само 2 ни трябва. Това си го тук сега не направи. излиза до крафтинга. Крафт. Ама, колко калсон имаш? Аз... Ето се прави с повече. Майче с 6 се прави. Упс. Те ще излезнат. Опа, аз тия. Аз за направих, бате. Не излизат само дървени. Значи столите са готови. Тичам нагоре, Не излизат само дървени. Сабате. Направиш го добре. Навънка тъмно. Значи, Трябва да отивам да... Не бе, няма спил. А. Значи, сега трябва да се качим. Аз се качим по лесния начин. Тук да виж... Абе, съм хайде, градил. весела битни сме на макс. Ще направя... Brightness, Max, Правя стълби. Fancy Graph. Ти в общите си. Ето, виждате ли тук стълбите, дето съм правил? Да, аз ги видя. Аз се опитвам да направя голям, ама голям мост. Наистина голям. Ще бъде малко трудно. Здрасти. От дърво ли че го правиш? Не, сега скачвам. Нормално да се учи. Сега как се качи, виж. Топа не може да имаш и зелен. Защото не е зелен. Сещаш ли? Бял. Абе, Бяло и айде, синьо. стига, стига. Добре. Айде да направим тук мост, ако можеш. Наистина голям. Трябва да излиза
Аз нямам кабел. Крафтинг тейбъл, бе. Тук има при мен. Долу е. Е, Ти взели го? Не, остави го там ще ни трябва един. Аз ще имам нещо да правя с него. Хора, трябва да правим нещо като мъжче между къщи. Брат, хой в си момента ми правим- взима кръв, бата. Бъкне. Взима ти кръв. Ли? Да, хой си ми взима кръв. Ако падаш нормално. Не падам. И сега нещо и пада от върха на планината, абе, паднах нещо, тук ми взе кръв. Ти си мислиш, че играме на креатив. Аз ще покупа тук. Това дупка да излезе. Мале, дървена ликирка направи, бе. Абе, нищо, аз щом дръна. Нищо. Виж, кога се Я бира виж кабелстон. за сега как е моста. Че се шли. Аз съм бирал кабелстон да ти. Аз имам 50, то не бе, мани. 50. Аз съм почти готов. Имам още 50. Аз Браво. съм 18. Ако ти трябва да те ги дам. Не. Клас. Някой да направи някакви дървени огради или нещо. Не, Ами аз дай имам му на две мен. дърво. То ще трябва Аз да имам- правиш Те и камъни може, Аз защо? имам Или те камъни. 20. да, ще направя камъни са. Еми, хой, сега ще дропна цялото дърво, само да... Аз имам Добре. 23 дърво. Ето. Не дърво, а Може калсан. да направя огради от кабелстон. Що ще кажеш? Как аз си купам, бати ми обра кабел. Ела да видиш моста. Не са чечи. Имам 24 огради Стери ме. от кабелстон. Малко трудно ще скачваме чак до там, горе. Не, аз от стълбичките. Ама не, аз си говоря да направим на тия по-яки са не такива дървени, дето си глуповите. Веско, къде Не, да да. сложа О, аз ще го оградите направя. и Дайте ми много... Оградите... Тук по... Ето аз ти ги метна. Ти си ги сложи. Добре. Значи, махам ябълката. Не толкова. О, ябълка. Дано стигнат. Любя за ябълка. Сега ще го убил. Не. Направих от кабелстон. Ето ако можеш това цялото да го изчистиш. Нали, е тук калстон, не ти е под тебе, деца, колкото се получи цялото по-яко. Аха. То вече няма си шиваме главата. Упс. Сложих две въжички. Ние и преди малко. Ох. Трябва ми железно О, хик. мага. Мислите за някакъв... Мислите за скелет на Веско. Аз, скелет, без лук. Не ме загрижда. Махна. Не, чай, че аз съм още долу. Аз То. викам да не... Идвам при вас. Джижи. Малко ми се кръв. Значи е това целият мост. по-твърдо го махна. Според мен е добре. За сега поне е добре. Махна ли дърта, бе? Да, чай. Нагло. Да, ще ми дадете ли това? Ето аз си... Кабелстона ще си го дадете ли колкото да скача нагоре? Ами аз нямам никакъв Значи- мен. Имам адентис. Мътня, че я че му дам. Къси, дайте всичките кула, така. Ама още Дърво, камъни, какво и да е. Всичко. ето Дърт, гранит. гранит и гранит, Саша. От имаш айрон. Да, не. Какво да ходиш да Имам айрон, но Имаш нямам все още да го Няма да използвам. ме. Да, ама. Видях това. Откъде излезна? И аз ще видя. Значи, ще пробвам да направя ни много яки стълби, но ще бъде доста трудно. Значи, първо такава. Ето е, тук са. Не, бе, ти не можеш да разбереш моят смисъл. Да, бе, от дървените, разбирам. Не, въобще не е от дървените. Ето така. Искаме така да ги правя накрит нагоре и после да стигнат до... Да, бе, да, сещам се как мините правят. Да, нещо такова. Ти за екран ли ме имаш? О, има ми си врата. Вратата... Чест. Оста три пръчки. Аз имам две свински Че търгови. аз си на до звука. О, ще ми отнеме някакво време. А така. Я, че и аз ще взема да ги сложа да се печат. Хора да похарча ли пръчките и спеча пържоли. Не, Не, още не те. това си много практически. Не мога да ме спочва, че ще долу. Аз ще Кой го да паднава? взема дърво да направя чарко. Дърво, дърво. Да, чарко. Дърво от дърво. Да, Печеш дърво. Как ще правиш дърво от дърво, бе? Да се направи и такива ли, бе? Чарко. Въглени, да. Да. Дървени въглища. Дърво, дърво. Печеш дърво с дърво.
О, колко нагоре има, бе. А, не е толкова, що? Не, още малко колко е. Ема, ева да видиш ти какво. Това е... Да ходиш толкова бавно. Чайца. Искам да ми направим. Ако можеш само ми... Опа. Какво правиш, бе, пич? Мето. Почти някакси ми даде сега някаква идея. Като падна. То ги даде. Значи сега ще ги увеличим с още едно. Стирката. Е, Дай ми, те той, стълби, за между какво са другото- е тук? Да много голяма идея ми даде. Е, тук ли ще правим, бе? Не, бе, сега ще видиш. Аз ще да Ти не ми разбира идеята. Защото виж аз къде служих дървената стълба. Абе, Е, тук. не, трябваше от друга страна. Да, да. Виж сега. Значи, първо да сложа огради. Опа. Ау, нищо. Не трябваше накрая да сложиш точно. Абе, знаеш какво? Ще взема голямо. Ще я щупим и готово. Не, бе, остави ги. Не, бе, Сега ще го добро. правя. Не, бе, остави ги. Ще... Точно. Не, бе, сложи пак. Сложи. Ей, къде е падна, бе? Ти се радва. Значи... Оп. Значи... Сега ще го махна, чай. Метам се да си взема. Къде падна това, бе? Някъде на там за тази година. Много е. Готово. Хора, ще направят веша чарка или повече. Повече. Ще се Получи, бе. опитам да изсеча цялото голямо дърво. Аха. Каква форма? Направо... Ще джома. Е, бе, къде падна, бе? Значи... Гордо ми разбирате идеята. Точно, бе. Значи, правя така... Знае, Качете се за малко до къщата. До Е, къщата. сега само да изпеча дърво. Не от тук, е. Не, бе, ева да видиш мой път. Аз тия моите път ще ги знам. Чак, Значи така. аз ще се кача от тук. Какво сега гледаш за 10 секунди горе? Ох, защо е толкова удобно, бе? Да качвам се по мой начин. Аз съм Ние горе. с Или от тук си качвам. Аз съм Хам. горе, бе. Yes. Верно си горе, бе? Да. Ма най-горе. Не най-горе, ама тук в Гледай, къща. че аз съм с вас, бе, човек. Аз се качих отдавна. Аз съм качил. Имам саплинг. Къде да го засея? Тук влизайте. къде, бе? От тук, кога отиде в къщата? Аре, значи... Оставяте всичко ненужно в Хора, ти я беше чувствата. печката. Не, оставя всичко в чувствата. А, ето. Защо имаме две врати, които не ни трябват? Като направиш една врата, ти дава 3. Да. Да, Ето става. това е тук нов апдейт, нещо. да, аре. Тук. 6 са. Че си взема пречка. Значи... Че се бъгна. Значи, това ще е за този епизод. Аз съм CGPG с Хаберек и Данайк. Това е за този епизод, пак го казвам. И довиждане.